Здравейте, приятели! Горе ръце. Днес решихме да изпробваме как се правят видеоклипове с маски. И може после да отидем да ограбим някоя банка. Проблема е, че ако трябва да спазваме 2 метра социална дистанция, няма да може камерата да ни хване просто дивана ни. Ако имате против това. Днес темата, за която сме избрали да говорим, се казва "Възможно ли е?" И в днешното видео искам да споделя за стереотипите, които ние имаме за мъжете и за жените. За някои неща. Не за всичко, но да кажем какво се очаква от мъжа. Очаква се той да снабдява, да работи и отношението му към всичко останало е "не ме занимавай". Нали, това е женска работа. Прибира се от работа уморен, иска да си почива. Всичко друго е женска работа. Докато стереотипа за жените е по-скоро да гледат децата, да се занимават с домакинската работа и общо взето отношението им към мъжа е по-скоро на упрек. Ти не ме разбираш. Ти си там, ти работиш, но изкарваш парите, да. Това е достатъчно. Това е. Да. И не ми снабдяваш това, от което имам нужда. Това е отношението, да, предполагам. Всички разбираме за какво говорим. Да. Просто сме свикнали на тези стереотипи още от детството си. Нашите майки и бащи, нали, са по този начин. И ние сега, това е нормално, нали, това са нормални стереотипи. Но има една малка част от тях, която може да бъде разбита и която може да бъде по по-добър начин. Напълно съм убеден. Да разбием стереотипите. Това е идеята, да покажем, да хвърлим светлина. Да. Какво ако един мъж не само работи, снабдява семейството си, успешен е в кариерата си, в това, което прави, но и се развива като личност, не само в кариерата, но и като личност, освен това е грижовен баща, грижовен съпруг, помага в домакинската работа. Представете ли си, например, вашият мъж да готви, да ви прави закуска, да ви носи всяка сутрин кафе в леглото, да простира дрехите, да води децата на училище, да пазарува храната в къщи. Звучи прекрасно, нали? Това е един наистина стандарт за грижовен мъж и съпруг. Възможно ли е? Реших да направя това видео именно за да ви вдъхновя, че да, възможно е, защото ето до мен стои точно такъв мъж. Това е Цецо Чанев. Как го правиш, е моят въпрос. Сигурно всички това се питат. Да, друг път също са ми питали хората по този въпрос. Истината е, че не е лесно, но не е невъзможно. Както казахме, възможно е. На мен ми отне повече, може би от 10 години да работя върху всеки един аспект и ключов момент беше да разбера, че е възможно нещата да са по-добре. Защо? Научих просто, че има и друг модел. Този модел, който аз съм придобил от телевизията или от някъде другаде, като малък. Може да бъде променен. И съм приел за истина, да, то не е нужно да бъде моята реалност. Просто аз избирам. Така, обаче за да може да се случи този shift, тази промяна, беше необходимо да оставя едно по едно всички от тези неща, които ми заемаха ума, енергията и ми държаха времето. Пилеех си времето просто. И ще дам пример за някои от тези неща. Например, игрането на електронни игри. Всеки го правил като малък. Да, това трябваше да го спра много рано. Всяко момче. Да, момчешки, да. Да. Също гледането на филми, в които няма стойност. По цял ден просто е така. Телевизията, много важно, просто оставяха преди може би 9 години телевизията. Също така събирането с приятели на побира. Нямам нищо против приятелството, но тези безмислени разговори, в които се пият бири и се обсъждат деструктивни идеи, честно казано... Или просто никакви идеи. Да, това ми е пречело. Сега се събирам с хора само за да обсъждаме градивни неща, конкретни неща и имаме ограничено време, в което прекараме заедно, защото всеки от нас има отговорности и ангажименти. С някаква цел и посока. Конкретна цел. Да. Точно така. По-късно трябваше да се справя с социалните мрежи, с това да кисна безцелно. Много зарибяващо. Да. YouTube. Също така YouTube. Да. Facebook. Просто там един след друг клипове, които аз не съм избрал, но просто програмата ги предлага, понеже знае моите интереси в някаква степен и ми предлага един след друг и аз си кисна. С това трябваше да се справя.
много ефективно. Може би забравям нещо. А, Обичаш да разглеждаш коли, спортни стоки. О, да. Фен съм на колите, футбол да гледам, понеже аз съм играл в футбол като по-малък. Много неща, които просто отнемат времето и енергията ми, но не ми дават общо взето нищо, кой знае какво. Не прогресираш. Няма прогрес там. Няма прогрес. Да. Това, което... направи ти. Да, просто едно по едно. Не всички наведнъж, но едно по едно. Също с храненето храних се абсолютно безразборно. Това също мисля, че много ми пречеше. Да, просто не знаех нито какво ям, нито защо, нищо. Просто отивам, пазарувам и хапам каквото ми се яде. Нали? Това беше топ приоритета. Като всички млади хора. Като всички млади хора, да. Така че разбрах, че има по-различен стандарт. Разбрах, че е възможно. И това се случи на база семинари, книги, пример от хора, на които се възхищавам. И започнах едно по едно. Всъщност осъзнах, че се изисква едно и също усилие. Дали ти ще се присегнеш към хладилника и ще вземеш нещо здравословно, или ще се присегнеш и ще вземеш нещо нездравословно. Едно и също усилие. Едно и също усилие за мозъка е дали ще гледаш цял ден YouTube или ще четеш книга. Едно и също усилие. И съответно започнах. Започнах да чета, да се интересувам, да се развивам. И този модел, който е за пример, започнах да го приемам за истина. Започнах да го прегръщам и крачка по крачка започнах да пиша дневник. Това ми помогна страшно много да видя къде се провалям, къде ми е трудно и съответно да търся начини как да преодолея тези моменти и да продължа напред. Добре, казахме, че е възможно да разбием стереотипа за мъжа. Възможно е, да. Сега да видим за жената. Възможно ли е една жена, освен да се грижи за домакинството, да гледа децата, да работи нещо или да се развива в даден проект или сфера, освен това и да има отношение към мъжа си, което да бъде на уважение, на респект, на насърчение. Доста е трудно, възможно е. Надявам се, че е възможно и аз. Обясним. Просто не е в природата ни, не е в това, което сме свикнали да правим, което автоматично го правим. Можем ли да хвалим, да подкрепяме, да уважаваме, да насърчаваме, да изграждаме и да издигаме мъжа, да се гордеем с него, всъщност да показваме това, че се гордеем с него. Знаете ли какъв е парадокса? Например, аз мисля за своя мъж, че той е много привлекателен, успешен. Ето преди няколко дена се беше облякал за семинар, който правеше и беше наистина много, много привлекателен, приличаше на някоя известна личност, която излиза навън от дома ни. То за теб съм най-известната личност. И ми се прииска, това, което ми се прииска е да застана до него, да го помоля за снимка, да кажа, че изглежда прекрасно, че е много стойностно това, което прави, че се гордее с него и че знам, че ще успее и че наистина ще направи невероятно впечатление с това, което е неговата стойност, това, което дава на хората. И да му поискам автограф. Но интересното е, че нямам смелост да кажа тези неща. Защото си мисля, че може би така ще го разглезя или някакси ще му направя по-лесно ежедневието и няма да си дава толкова труд, не знам, някакво такова мислене. Така че изисква смелост да кажеш това, което мислиш и това да е положителното, което мислиш, да го изкараш и да го кажеш на мъжа. Защо? Защото той ще се почувства по друг начин. Да, по същия начин, както жената има нужда от любов, от отношение, от грижа, така и мъжа има нужда от насърчение, от подкрепа, от, както каза, да го похвалиш, да му кажеш, да, ти ще успееш, да се справиш, ти ще си най-добрия. И истината е, че ние мъжете, когато получим такъв вид отношение, поне аз така го усещам, че се окрилявам. Просто все едно ми поникват крила и мога да постигна всичко и нищо не може да ме спре. Просто се чувствам вдъхновен. Да. Както казахме, парадоксът тук е, че ние жените мислим това, възхищаваме се на мъжа си, но вместо това какво излиза? Нещо от типа на ти само си гледаш телефона или днес не ми обърна никакво внимание. Да, стойки, сърдене. Да,
вместо днес беше много успешен и днес се справи прекрасно с всичките си ангажименти и добави наистина стойност на хората около себе си и на нас като семейство. Вместо това излиза нещо друго. И, да. Така че възможно е, но ето, че изисква усилия, настройка, нагласа, може би, промяна просто на целия ъгъл, под който гледаме нещата. Точно това исках и аз да кажа. Благодаря ти, Мил. И мисля, че точно за това ние мъжете сме склонни или имаме тенденция да си говорим часове наред с приятели, да киснем... Или по телефона с някой, с който да. който те уважава и да. ти дава този респект и... Среда на приемане. Просто има някой, който те приема. Да. Докато вкъщи, нали, жената казва, ами кружката сменили, ами еди кое си тече, или някой упрек. Да. Или искам това, искам другото, нали... Това е нещо, което притиска по някакъв начин. Някаква отговорност, която тежи. Точно. А ние мъжете, аз вярвам, че копнеем да поемем отговорност, стига обаче да имаме правилната мотивация, правилната дума. Няма кой друг освен теб, ти го правиш по най-добрия начин, ето смени кружка, така. И той вече... Можеш ние и мъжете... с един пръст да я смениш дори. Да, и с поглед. Защото си супермен. Ти си най-силният. Да, хора, наистина е така. Добре, ами извода е, че е възможно. Нещо само ще пожелайте. Само трябва и да се работи. Просто трябва да се работи, да се индикират нещата и да се шифне модела, който се следва. Така че може да се субскрайбнете към YouTube канала. Дискрайбнете, както аз го казвам. Ако желаете, може да лайкнете към банката и коментари каквото пожелаете. Наистина, на нас ни е много приятно и се радваме, че ни гледате. Вярваме, че тези видеа ви носят стойност. Ако е така, ще се радваме да споделите видеото на някой, който също смятате, че ще му донесе стойност или който също има нужда да чуе тези думи. И да лайкнете. Това е от нас. Слагаме ли маските? И до скоро. Няма да слагаме маските. Да се отдалечим сега. Чао, хайде отдалечим.